Стартираме процедурата лазерно подмладяване с Nd:YAG, като почистваме лицето, разчертаваме на зони и поставяме предпазни очила. Същинската част на процедурата е бързо движение на апликатора с определени параметри, за да можем да загреем кожата повърхностно до около 41-42 градуса, а в дълбочина достига температурата до около 60 градуса. Загряваме зоната до толкова, колкото е търпимо за клиента, но е необходимо да поддържаме около минута температура от около 41 градуса. Как е, Мария, като усещане? След процедурата кожата е осезаемо по-стегната. Това, което очакваме в дългосрочен план, е да се минимализират порите, да станат по-малко видими, по-фините бръчици, да има лифтиране и премахване на зачервяванията по кожата. По-млада, по-сияйна, по-свежа кожа. Необходимо е да бъде направен курс от 4 процедури, като те се правят веднъж на 3-4 седмици. Усещането по време на процедурата е за силно затопляне, което е комфортно. Има моменти, в които, където енергията се натрупа повече, се усеща като малко по-силно затопляне. Клиентът ни дава сигнал и ние не спираме за кратичко, но със сигурност не е неприятна. След като направим цялото лице, минаваме още един или два паса, в зависимост от това каква е толерантността на всеки индивидуално. Процедурата отнема около 30 минути, заедно с почистването и извършването на самата процедура. След процедурата хидратираме добре кожата, нанасяме слънцезащита и клиента може да се завърне към ежедневните си дейности. Кожата е съвсем малко зачервена, но различните кожи реагират по различен начин. Зачервяването може да бъде малко по-силно, но отминава в рамките на няколко минути след процедурата. Кожата изглежда много по-лъскава, много по-изпъната. Усещането е за много по-стегната кожа. Моментално се вижда лифтиране и намаляване на фините линии.